3 причини, поради които да избереш универсалният тонален крем като грижа за своята кожа. Това е един от любимите ми продукти на серията с овча плацента и за това постоянно го препоръчвам на всички дами. Първо, страхотно хидратира кожата. Второ, помага при изглаждането на финните линии и бръчки. Защитава кожата, прави я много приятна на допир. И третото най-важно нещо, изравнява тена на лицето. Имаме един естествен, завършен вид на лицето и нямаме нужда от повече продукти. Ето как изглежда кремчето отвътре. Това е универсалният тон. Има и светъл тон. Така че според вашия тип кожа може да си изберете. Страхотно се адаптира към кожата при нанасяне. Въобще не остават следи, ефект маска и най-хубавото е, че попива много добре и не цапа дрехите. Така че абсолютен фаворит на всички дами. Поръчайте си го, няма да сгрешите. Даже ето тук може да видите аз как си прилагам кремчето. Много лесно, приятно и прикрива всички несъвършенства.